Здравейте всички! Добре дошли в епизод 15 на Невидимият футбол. Днес ни гостува една от най-добрите български футболистки, Симона Петкова. Тя е от Габрово и започва своя път тук, в Габрово. Като в последствие преминава в София и оттам пък прави трансфери в чужбина, в Англия. В последствие играе и в Италия, така че определено вярвам, ще има доста любопитни неща, които да сподели Симона с нас. Днес лайфът ще продължи между 60, най-много в най-добрия случай 90 минути, като силно ви насърчавам да задавате въпроси, ако имате и да в коментарите и да пишете, за да може да стане дискусия. Ние ще отговорим на всякакви въпроси, които имате, така че не се приснявайте и задавайте въпроси. Ако пък вярвате, че лайфът ви е полезен, споделете го с ваши близки и познати, за да може да достигне до максимално много хора, да сме максимално полезни на хората, които се интересуват от любимата игра. Така че без повече да ви бавя, представям ви Симона Петкова. Здравейте! Здравейте на всички! Мони, здравей! Здравейте! Как си? Здравей, Мони! Отлично съм, благодаря! Ти как си? И аз така, днеска е много емоционален ден за мен, така че се радвам да бъда гости в твоето предаване, в твоето студио. Да, днес имаше доста интересна презентация за част от продуктите, които ти ползваш всъщност, за това ти да се поддържа в една оптимална форма. Така че вярвам, че да, с тяхна помощ се наистина поддържа в едно оптимално състояние. Добре, да започнем направо. Много ми интересно, че споделиш ли как всъщност се запали по футбол, понеже това не е традиционният път на... Това не е нещо, с което обикновено момичета се славят някакси с интереси към футбола. Обикновено се занимават с други неща, с кукли, с гримове. Да, определено. Но мисля, че в днешно време куклите вече не са женската част. Определено децата имат своя избор и ето както аз съм избрала футбол, така и други дечица, момичета имат възможности да играят всякакъв вид спорт. И просто футбол ме откри. Аз съм винаги съм била навънка, сред децата, на улицата и футбол е бил част от моето ежедневие. С нетърпение очаквах да отида в занималнята, просто си хвърля раницата и да изляза на твора да ритъм. После следователно улитах с момчетата пред блока. И така футбол просто дори да не е моята професия, е бил част от ежедневието ми още от дете. Добре, но имаш ли спомени как се случи цялото нещо? Някой ти извика да играеш или ти просто някакси, или те привлече самата топка по някакъв начин? Това е чиста любов към топката. Просто няма някой, който да ми е казал, ти може да играеш, ти не може да играеш. Аз винаги съм била с момчетата, не знам, както се помня, винаги съм била сред група момчета, които играят футбол. Обаче, знаеш, уличният футбол, който ние играхме като деца, малко е позабравен в днешно време и може би за това няма обяснение. То просто излизаш навънка и играеш. Децата са навън, не е като сега да е трудно да видиш деца на площадката да играят в футбол. Кой ти е най-ранния? Кои са ти всъщност най-ранните спомени от тогава? Най-ранните спомени, свързани с футбола? Първите ми спомени са малко разочарование, понеже тренирах с двамата ми братя, те тренираха футбол на времето и аз тренирах с момчета, обаче не играех на мачове, което беше разочарование и помня, че свърших 7-ми клас и не знам дали знаеш, след 7-ми клас нали, участваш, имаш право на избор за гимназия, къде искаш да учиш. Аз избрах едно училище спортно в Плевен, ходихме с майка ми, паралелка футбол, паралелка имаше, обаче понеже съм момиче, не ме допуснаха да тренирам. И така първите ми спомени за футбола като цяло исках да стане част от моя живот, но не се получи и бях много разочарована. Обаче пък ето, че в последствие по общение съдбата просто се намеси, обади ми се един треньор, бях 9-ти клас и беше деня на самоуправлението 9 май.
тук не знам дали сте запознати, че просто в училище има една дата, на която учениците заемат длъжност на учители, на директор или някакъв по-висок стоящ пост. Аз бях директор и ми се наложи даже да не си завърша деня на директорския пост, защото се установи, че имаме девойки, матч в Габрово. Участвахме на турнир за девойки до 17 години и вече след първия матч знаех, че футболът ще бъде част от моя живот. А всъщност ти кога започваш да играеш за някой клуб тук в Габрово? Точно на 16 години като бях, с мене се свърза Маргарит Георгиев, тогавашният треньор на Габрово на девойките. Човека просто ме покани, те знаеха за мене, знаеха, че играя с момчетата. Аз в училище нямах проблем, че съм момиче, участвах на всички междуучилищни състезания. Нямаше значение дали е баскетбол, дали е хандбал, волейбол, участвах във всичко. И така ми се обади треньора и ме покани, че правят женски отбор. Ще участваме, ще бъдем домакин на турнир за девойки до 17 години и ще дойдат най-силните представителни отбори на България по женски футбол. И аз така много се развълнувах и до ден днешен помня първия си матч, слагането на бутонките, беше голяма емоция, не знаех какво е кори. Беше, до ден днешен емоциите живеят в мене. Това някакси, това ли е подхранило някакси още повече страстта ти към футбола и те запалило още повече към играта? Да, разбира се, ти като дете, нали, децата в днешно време имат възможност да тренират от много малки, докато аз на 17 години едва ли не съм изиграла първия си официален матч, което е късен старт, но тогава пък се зароди този пламък, може би, който виждаме в 7-8 годишните деца, когато отидем на тренировка и имат игри и просто децата кипят в тренировъчен процес. При мен се случи малко по-късно, но мисля пък, че ми даде така една мотивация и тази страст, която ме държи и до ден днешен. Ти преди малко спомена за уличния футбол и за това, че си играла с момчетата. Какво са ти дали тези две неща, които в момента всъщност виждаш ползата от тях? Уличният футбол ти дава всичко, дава ти техника, чувство за топката, докато ритането с момчетата те прави по-силен, момчетата са по-бързи физически, са по-силни. И другото, което е, че аз съм се учила от мъже, от стари футболисти, винаги, дори в София, когато бях, винаги съм намирала време да ходя и да ритам. Мъжете се събират да ритат за удоволствие, дори си плащат, наемат си игрище. И така аз съм успявала покрай тях да науча много неща и това е подпомогнало достатъчно много моето развитие като футболистка. Спомняш ли си някакви съвети, които тогава си получавала, които и до днес прилагаш? Да, определено съм научила повече от мъжете, с които съм ритала в свободното си време, отколкото от няколко треньора, примерно. Защото за един треньор е много трудно да обръща индивидуално внимание, докато като отиде с мъжете, примерно, си единствено момиче и искат ли да те научат на нещо, е много по-лесно и всеки може да ти обърне внимание. И това, че допускат момиче в редиците на мъжете, значи трябва да научиш на нещо. Хората искат да ти помогнат и аз съм се възползвала максимално от това. На 16 преминаваш в София, което е доста голяма крачка за теб. От Габрово преминаваш в столицата. Колко трудна беше тази крачка, преди факта, че трябва да отидеш там, ти започваш в съвсем нов отбор, съответно започваш и да работиш, за да можеш да си изкарваш и допълнителни доходи. Колко трудно беше това цялото нещо за теб и как откъде черпеше мотивация всъщност? Преместих се в София много ранна детска възраст и беше изключително трудно за мен и за майка ми, понеже майка ми нямаше финансовата възможност да издържа едно от децата си в София. Знаете, живота в столицата е скъп. Затова се наложи и да работя, но аз, когато облякох националната фланелка за турнири до 17 години, просто емоцията, която ти дава футбола, да излезеш на голям терен, нали, да те грабни самата емоция, химна, да играеш, просто си казваш в един момент, че това ще бъде твоята цел. И така се и превърна. Винаги съм била мотивирана да работя, да уча, но все пак да се грижа да се развивам в футбола. Футбол е винаги бил приоритет в моя живот.
И може би той ме крепеше в трудните моменти, защото да отидеш в София да живееш беше трудно. Аз не познавах никой като ученичка. Бях в лагерна обстановка до октомври месец, така че изпуснах първия учебен ден, не се бях запознала с ученици, нито класен ръководител. Така че местенето ми в София беше един голям стрес. Първите няколко месеца бяха изключително тежки, но как да кажа, това просто преминава и човек израства и почва да става по-самостоятелен и да преживява нещата малко по-лесно. С кое ти беше най-трудно да свикнеш, когато се премести в София? Първо с движението в София. На първия ми учебен ден ме закараха с кола и после като се прибирах с градски транспорт, не е както в Габрово да има един рейс, примерно. Трябваше да се прекачвам, беше вечер. И аз учех втора смяна, което пък ме лиши от възможността да тренирам с отбора, което беше, нали, моята цел да отида в София за да тренирам. Първия ми срок беше изключително трудно. И така, София беше много голям шок. Стрес, движение, хора, изключително много хора за дете, което идва от малък град като Габрово. Това беше голяма крачка. Отделно отбора НСА, Национална спортна академия. Знаете, те са доминант, те са сила в женския футбол в България от 17 години. Аз като отидох на времето, даже имаше два отбора. Имаше резервен и основен отбор. Беше ми много трудно също да се наложа, понеже имаше жени. Тогава имаше хора, където наистина даваха сърце и душа за футбола и това се виждаше като резултати и аз трябваше да давам всичко от себе си, за да успея да се докажа и да се развивам. Тоест, ти в началото не си била първи избор за твоя пост, ами е трябвало да мине известно време, за да може да застъпиш, така да се каже. Да, аз имам няколко години като резерва, макар че бях титуляр в националните гарнитури. Докато бях в НСА, играех за Национална спортна академия, отделно получавах повиквателни за националния отбор до 17, до 19 години. А всъщност аз бях единственото момиче, което не е титуляр в собствения си клуб, защото НСА имаше най-силните футболистки тогава. Просто нямаше шанс едно дете на 16 години, което обува бутонки преди 2 месеца буквално. Няма как да взема мястото на футболистка, която играе футбол 10 години, примерно, и носи титли в академията. За мен беше изключително тежко, но пък от друга страна, когато играеш с най-добрите, ставаш най-добър. И това ми помогна изключително много. Беше ми много трудно, пак казвам, плакала съм и след тренировки, на мен ми се играеше. Не е лесно да бъдеш резерва, но това те калява и ти дава още повече мотивация. Добре, при това положение, в което ти не си играла реално, когато отидеш в националния отбор, ти откъде реално черпиш увереността, че можеш да се справиш при положение, че не си играла мачове въобще, че си била само резерва. Това да бъдеш резерва всъщност не бие ли по твоята увереност, по твоето самочувствие? Не, разбира се, че не. Аз съм била много малка, аз съм била на 16 години. Нормално е моята увереност да не е. Аз пак казвам, в Габрово, дори първия ми турнир за девойки беше на малък терен. Тогава девойките играха на половин терен на 5 метрови врати. Съответно, аз облякох националната фанелка. Така са преценили треньорите да ме пуснат като титуляр на голям терен. Аз нямах опит, значи аз не мога да парадирам с нещо, но пък моите качества и треньорите виждаха в мене достатъчно силен състезател, за да ме пуснат в националния отбор. Отделно академията тренира от понеделник до петък. Всички треньори се интересуват как ти тренираш, какво правиш. И не е въпроса, нали, какво правиш по време на тренировка и през седмицата, какво даваш по време на матч. Следователно, когато имаш резултати, ти си получаваш и титулярното място. Всъщност ти трябва да започнеш работа, както спомена, за да си изкарваш достатъчно пари. Колко предизвикателно беше да ги съчетаваш не двете, но всъщност трите неща, при положение, че ти и учиш. Колко предизвикателно беше това? Понеже наистина съм убеден, че не е било никак лесно да едно да работиш, едно да играеш, едно да учиш, съвсем не е просто да играеш, ами да се раздаваш, за да може да гониш място.
Изключително трудно е, но никой не ме е бил по главата и да казва: Симона, играй в футбол. Футбол е бил моя избор, така че аз не го броя за тежко. Давала съм всичко от себе си по време на тренировки и на мачове. На работа просто ходех с усмивка, защото знаех, че ще се взема заплатата на съответната дата и така ще имам финансовата стабилност да живея в столицата. Аз съм момиче, което винаги е обичало да бъде финансово независимо, свободно. Не съм искала някой да ми дава. Даже тук е момента да благодаря на господин Лъчезар Димитров, който ми подаде ръка. Каква казвам, майка ми е нямала възможност, нали, да се грижи за дете в друг град. Така че от мене зависеше всичко. Ако исках да имам джобни, за да отида на лавката, трябваше да си ги изкарвам по някакъв начин. Така че не виждам нищо лошо и не е срамно човек да работи, за да бъде финансово задоволен. И съм правила всичко с желание и така съм се научила да бъда самостоятелна още от малка, което мисля, че до ден днешен ми помага изключително много. Безспорно съм убеден, че това е играло наистина голяма роля за, да, за израстването като цяло като човек. Как се стига до преминаването ти в Англия? Много ми е любопитно. Просто решаваш ден, хващаш си багажа и заминаваш или как? Не, не, няма такова нещо. При мен всичко става бавно, целенасочено, постепенно. Играхме с нея сега Шампионска лига и вече когато видях, докоснах се до шампионите на други държави, видях силни отбори, просто исках и аз да бъда един ден една от футболистките, до които съм се докоснала, да играя толкова добре, да бъда толкова силна, да изглеждам като футболистка. И това ме мотивира и в НСА, понеже аз бях в най-добрия отбор, вече бях титулярка, така че бях взела максимума от България и просто дойде момента да взема решение дали искам да се развивам като футболистка и да направя крачка да замина в чужбина или да си остана в академията и вече, нали, да се развивам академично, да ставам доцент, преподавател или треньор. Просто е личен избор. Това е много любопитно. Спомниш си момент, в който си каза, в който реши: окей, искам да се занимавам с това, а не с това. И как взе това решение? Аз бях треньорка, макар че нямам диплома за треньор. Бях треньорка на две гарнитури, на девойки до 15 и до 17 години. Понеже в академията, четвъртата година от бакалавърската степен, имаш практика в училище и аз бях малко по-свободна, защото практиката в училище беше сутрин, няколко часа и после бях свободна през деня, имах възможност да тренирам дечица. На мене ми е много любопитно, правила съм всичко със страхотно желание и постигнахме невероятни резултати с децата. И вече дойде момента да избирам дали искам аз да бъда футболистка и да се развивам или просто да се отдам, нали, на една треньорска кариера и да се занимавам с деца. Но аз реших, че искам да развивам себе си, да отида, да се пробвам и да видя докъде мога да стигна. А как отиде всъщност в Англия? В Англия отидох по, пак казвам, късмет. Винаги съдбата ми, как да кажа, отваря вратата. Моята съквартирантка има приятел в Англия, който до ден днешен е там. Даже и тя в момента е там и са заедно. Тази вечер имаме видеоразговор. Здравейте, Миро и Ели. Значи, Миро работеше в Англия и беше попаднал на обява, че търсят футболистки. Веднага с Ели пратихме клипове, аз тогава имах фристайл клипове, нали? Но се виждаше, че с футболна топка нямах такова CV, нали, с кадри от мачовете. Нямахме практика да снимаме мачове, да правиш клипове, как карваш голове или нещо от сорта. Но в Лидс веднага се отзоваха хората, харесаха това, което съм видяла и ми дадоха проби. Съответно, помогнаха ми финансово. Аз нямах възможност да отида в Англия на проби, но така, с помощ отидох на проби, спечелих номер 10 на първата тренировка, въпреки всичките неволи, не знаеш език, не знаеш къде отиваш, притеснение. Отидох и веднага дадох всичко от себе си, хората ме оцениха. И така, след завършването си в академията, дори не съм се дипломирала официално, не съм носила тога, не съм хвърляла шапката, просто защото отидох в Англия да преследвам мечтата си. А какво си спомниш от първите, от въпросните проби, от първите дни в Англия? Предполагам, ти като си осъзнава, че имаш възможността да заминеш там, то е било изключително голяма радост за тебе. Да, беше изключително радостно. Помня Пауъ Ленд,
първия магазин, в който отидохме да си вземаме неща, понеже е там една ефтино и много често ходех. 7 дена беше пробния период и аз 7 дена живях в Англия, което значи не мога да ходя на ресторант и да се храня, защото е изключително скъпо. Аз бях взела пари назаем и гледах да скатавам колкото може повече, за да върна тук паричка в България. Искам да благодаря на човека, който осъществи тази мечта, купи моите билети, даде ми джобни. Пак аз като едно дете пазех всяка една касова бележка, какво сме купили, дали си купил бомбони, дали си купил сандвичи. Пазех всичко, за да видят хората, че наистина съм отишла в Англия и съм гледала изцяло всичко за пробите. И това са първите ми спомени. Беше изключително тежко, не знаех език. Беше много трудно да се справим с пътуването, докато намерим игрищата, треньорите. Но тогава Миро се оказа моя агент, ръководител. Беше изключително тежка задача за него да ме ръководи и да стигнем до игрището, за да покажа аз какво мога и хората да оценят този труд. Супер. А какво си спомняш от самите проби? Какво представляваха самите проби? Колко по-различен е и там футбол в сравнение с тук, женски футбол говорим? Женският футбол в Англия е изключително различен от нашия. На пробите помня, че играх с едно момиче. Започнахме да си подаваме топката на много късо разстояние. Следователно, после увеличихме разстоянието, давах пасове с ляв и с десен крак и треньорите бяха впечатлени. Накараха ме да повторя дали мога да подам дълъг пас с левия крак. Викам, да, разбира се. Аз няма какво да кажа, така ли? Иначе съм отишла там. Постепенно се включих в тренировката на отбора, направихме загрявка, имахме малки игрички на по 3-4 момичета в отбор, на такива съвсем ниски мънички вратички. И изключително приятна тренировка, на която аз се включих, нали? Не можах да разбера какво е думата Манон. Манон означава пас. Аз помислих, че някой момиче се казва така, чух тази дума поне 200 пъти. Беше изключително така. Тази дума се чуваше супер често и аз не знаех кой е това момиче. Беше изключително забавно. После разбрахме, че означава пас. Не се използва думата пас толкова много, колкото манон. Поне в Да, лид. И между за това другото, са първите спомени. като го казваш това, си връщам аз своите спомени от периода, когато бях в Англия и играех за университета. И беше много, нали, любопитно в началото как се казва, нали, сам и идва. И в крайна сметка, нали, разбрах, че точно, нали, man on означава, нали, идва, имаш човек, нали, на гърба, подай топката, и че time, време е, значи сам, нали, играй. И наистина беше нон-стоп повтаряне, едно и също, едно и също, едно и също, но малко по-различни термини в сравнение с тук, но пък смятам, че доста бързо се свиква с тях. Добре, а имаш ли някакви, всъщност, кои ти бяха другите предизвикателства, освен езика, освен езика и освен това да се адаптираш към цялата среда? Езика ли ти беше най-голямата бариера, всъщност? Не само самия футбол, макар и четвърта дивизия, аз отидох в Leeds Ladies, четвърта дивизия и просто точно след втория матч гърба ми беше целия в синини. Аз играех тогава номер 10 зад нападателя. В Англия ми дадоха номер 10, дадоха ми свободата да играя зад нападателя и да се чувствам свободна. Но всички защитници просто се натискат с лакти, бутате, а аз съм супер мъничка и няма как да се противопоставя на централните защитници, където суперски здрави. Така че има проблеми с адаптацията към типичния, как се казва, физически футбол. Те играят твърдо, грубо, има постоянен контакт между футболистките, не е като при нас да си техничен, да си бърз, нали, да има разиграване едно-две докосвания, тики-така, дай ми анатия, такива работи нямаше. Изключително се набляга на физическите единоборства, което не беше моята сила. Тук в България бях играла само на крилото, аз съм си крило по принцип, харесва ми тази позиция и отивам и се сблъскам с едни тополи в Англия и вау, викам, какво става тук, чакай малко. Трябваше да кача килограми, нали, да се подготвя малко повече физически, за да мога да отстъпвам здраво на всички тези единоборства. Но синините по гърба още си ги помня. Беше голяма болка след първия матч. Целият ти гръб беше скован. Добре, треньорите там всъщност правили ли сте достатъчно адекватна физическа подготовка от гледна точка на фитнес, на кондиция, така че да сте
достатъчно подготвени за мачовете? И в какво се изразявала тя? Не, аз лично смятам, че може да се тренира много повече. Както знаеш, тренирам изключително много индивидуално, Да. за да може да съм в топ форма и да надграждам себе си. Мисля, че физическата форма не е състояние на клуба и много клубове в Англия мислят по този начин. Действително фокуса по време на тренировки е да се играе като отбор. Имаш свободата и личното време да тренираш и да подготвя себе си физически. На терена в Англия не се държи толкова на физическата подготовка. Може да се тренира два пъти или три пъти седмично, но се тренира за целия отбор и се играе примерно с цел атакуване или имаме тренировки цяло с защитни, примерно как да изглежда защитата, как да бъде подреден нашия отбор в съответни ситуации, как да реагираме, кой къде да се мести, докато физическата подготовка е цяло твоя отговорност. А казват ли ти поне какво да правиш? Да, съвет има на този. Абсолютно. Има си кондиционни треньори, които се грижат, ти си в непрестанна връзка с тях, казват ти да, какво да правиш в фитнеса, имаш постоянно фидбак, обратна връзка, т.е. когато ти правиш нещо, кондиционният треньор знае, може да те извини пред треньора, може да имаш мускулна треска, може да имаш физическо неразположение. Кондиционният треньор не е само този, който прави загрявката, той е човека, мотора, който движи изобщо физическото състояние на целия отбор. Да, това е много любопитно, което казваш за това, че можеш да бъдеш извинен пред старши треньора заради някаква треньора, която нали, кондиционен тренер. Да, може. Абсолютно. Значи хората, когато говорим на професионално ниво, тук говорим за твоята отговорност. Понеже ти ако имаш разтежение и отидеш на тренировка, примерно, ти ще направиш много по-голям проблем. По-хубаво е да кажеш, да се вземат мерки, да почиваш два дена и при адекватното възстановяване, понеже в Англия знаете за какви технологии говорим, нали, тук в България отборите не се радват на толкова много. Венци, моля ти се да отиди от татък, ама не мога да си... Извинявам се. Да, съжалявам много. И така, хората в Англия се грижат за своите състезатели, искат от тебе да си отговорен. Това е не, да скриеш, не е начин, не е контузен. Впоследствие преминаваш в Уотфорд. Колко голяма разликата беше между Лийдс и Уотфорд, между четвърта и втора лига, втора дивизия? Ами, четвърта дивизия си, четвърта дивизия, втора дивизия в Англия е просто една стъпка от висшата лига. Даде ми се шанс, понеже в Лийдс нещата се получаваха, аз имах доста голове, създавах положения и в Англия хората чуват за това нещо. Когато ти играеш добре, хората знаят за тебе и хората те канят на проби. Отидох в Уотфорд на проби, даже беше много гадно, защото бях самичка, нямаше кой да дойде с мен, примерно беше много трудно. Извиних се, защото не знаех толкова добре езика и треньора на Уотфорд тогава още помням, вика Симона, не се притеснявай, не говориш езика, ти говориш футбол, то е международен език, то е световен език, така че не се притеснявай. И така след 7 месеца в Leeds Ladies се озовах в второто ниво на английския футбол, което беше нали, нещо много голямо и Уотфорд се име дори до ден днешен в Англия, като клуб. Аз съм гледал, имаш снимки дори от, ако не се лъжа, от стадиона, който на мъжете, или там им си играли мачове. Там си изиграх най-силния матч, изиграх на Vicarage Road, играхме срещу Тотнам, вкарах гол за 2-1, победихме и избрахме за футболистка на матча и беше много емоционално да играеш на стадиона на мъжете е нещо, което просто пожелавам на всяка една футболистка да отидеш на такъв голям стадион, с съблекалнята, терена, тревата, просто е главозамайващо. Атмосферата, да си на пейките, на трибуните, на терена, това просто трябва да се изпита. Съжалявам, че нямам думи, с които да опиша емоциите. И не само на Уотфорд, била съм на стадиона на Евертън, била съм на много английски стадиони, на Ливърпул на стадиона сме били, което е, нали, дава... Играли сте на тях? Да, на дава емоционалния заряд. Да, и на стадиона на Евертън. Има моменти, когато играеш за Купа на Англия, хората те допускат, макар като жени, ако не съвпадаме с мъжете,
допускат момичета да играят на големи стадиони. Да не говорим, че Англия, жените играят на Уембли, националния стадион, играят националния отбор на Англия, провеждат много от мачовете си там. Просто емоцията да се докоснеш до тези терени е нещо, което трябва да изпиташ. Добре, какво да излезеш на Анфилд? Това е... Разкажи ми, моля си. То няма как да разкажеш, все едно да те питам тебе какво е, когато хванеш една топка и спасиш дуспа в 90-та минута, решаващо спасяване, нали? Просто отиваш и изживяваш момента, няма как да обясниш. Емоциите наделяват и човек не може да мисли по време на матча. Добре, а всичките тези мачове, колко по-мотивирана те направиха и всъщност промениха ли те по някакъв начин от гледна точка на възприятие за цялата игра и за възприятие за това, което ти правиш? Да, ти ме попита откъде намирам сили, защо, нали, съм достатъчно мотивирана. Просто бих дала всичко от себе си следващия път, като играя срещу Ливърпул, да изляза, примерно, MVP, да бъда най-добрата на стадиона. Чакаш тези възможности. Аз живея за този вид мачове. Мене мачовете, примерно, тук в България с Ивлиево и с Търново, не могат да ме докоснат емоционално, както да играя срещу Арсенал. Играли сме, макар и да сме падали с 6-0. Едно е да играя срещу Арсенал. Едно да играе срещу Ювентус, срещу Милан, нали? Говорим за такива имена, които само при емоцията настръхваш. Не знам дали ти си мечтал да играеш срещу някой определен отбор и да ти се е случило. Значи, това е нещо, което те докосне ли те емоционално, може да те държи жив за цял живот. Зареден, мотивиран и да работи все повече и повече. Мисля, че безспорно това някакси два или три пъти повече зарежда енергията и батериите, така че убеден съм, че наистина изиграл голяма роля. В Лондон, да. В началото, също не в началото, като цяло в Лондон предполагаме доста труден живота, особено с това да съчетаваш и работа, както ти казваш, че и там си работила, същевременно си играла. Как се съчетава двете неща там, при положение, че с цялото време за път, с тежките тренировки, защото там изискванията са доста по-сериозни, отколкото тук предполагам. И работата, предполагам, също е още по-изтощаваща и пътя. Как се е случвало цялото нещо? Много ми е любопитно. Да, бях ангажирана 24/7, нямаше почивен ден. Когато имах почивен ден, играя матч. Когато, примерно, не играя матч, съм на работа. Но, вижте, то, всичкото опира до желанието. Пак казвам, аз съм решила да играя в футбол. И още не съм стигнала до момента, в който само с футбола, нали, да се издържам, да имам професионален договор, да знам, че след 2 години, 2 сезона, примерно, ще съм обезпечена финансово. Това при женския футбол не е точно така. И аз с чиста съвест го знам. И просто и до ден днешен играя за желанието, играя точно за такива мачове. Да играя срещу Ювентус, да играя срещу Арсенал, да играя срещу Ливърпул. Моята мотивация е това. Ставаш сутрин, отиваш на работа, раздаваш се, защото знаеш, че ще вземеш пари и ще си финансово, нали, добре. Но там натам всичко приключва. За мен работата е просто част от живота ми, за който да си изкарам пари. Цялата емоция, всичко е, живо ми е футбола, пътувала съм, заспивала съм във влаковете, било ми е много тежко, да не говорим за физически съм припадала, просто физическото и възможности на човек са ограничени и не сме машини, но опитвала съм се, хранила съм се правилно, доколкото е възможно. Вземала съм възможния сън, който, нали, много ми е липсвал, докато бях в Англия, но един ден, който излизаш и играеш срещу Ливърпул, просто забравя за умора, всякакви контузии, всякакви болешки, просто адреналина, като те грабне, няма време за мислене. А как е минало един твой ден там? Можеш ли да опишеш един твой ден там? Нали, много натоварен ден. Да, примерно в Лондон съм работила сутрешни смени от 6 часа до 4, което значи, че аз съм станала в 4 часа, закусвала съм, с метро пътуваш. Аз работех в центъра на Лондон, т.е. за да стигна до работа ми трябваше поне едно 40 минути, понеже, знаете, метрото, юбарите, там влаковете в Англия, всичко е изключително натоварено, има много хора. Лондон е сърцето, мегаполиса на Англия.
След работа си изключително уморен, защото нямаш много време, имаш половин час за почивка. Сметнете колко часа са да си станал в 4 часа и да си почивал от 10 до 10 и половина. После 4 часа, като свършиш работа, ти си капнал физически, директно си на влака, отиваш на тренировки, пътуваш 2 часа, защото в Уатфорд не сме тренирали в Лондон. Базите на футболните отбори не са достъпни, трябва да се пътува до тях. Не може в центъра на Лондон, нали, да отидеш на тренировка. Отделно имаш да се прекачва с влакове, пътуванията са изключително тежки. И после се тренировките са от 8 до 10 вечерта. Изкъпваш се, вечеряш, примерно аз си правех макарони или някакви неща в кутийки, носех си всичко от вкъщи. И просто вече се прибираш 12-12:30, скапан, уморен от целия ден. Нямаш много време да се разочароваш дали ти се е получило нещо или не, просто защото физическата умора надделява и лягаш и заспиваш. Така че, може би това ме е спасявало до някаква степен. Физическата умора просто не ти дава време да се ядосваш, ако не ти се е получило нещо, защото лягаш и просто заспиваш. И с Вече. 4 часа сън и на другия ден пак наново. Ами да, зависи. В Англия, Уатфорд, са тренирали 3 пъти с отбора и 2 пъти индивидуално. Индивидуално тренираш във фитнеса, от тебе си зависи примерно в колко ще отидеш. Въпросът е да се съобрази с кондиционния треньор. Всеки понеделник ходех на плуване. Плуването беше моето възстановяване. Така си направих програмата в Англия. На бургерите работех така, че да мога да ходя събота и неделя на мачове и понеделник на плуване. Хората се съобразиха с мене, пък аз се съобразявах с тях и давах всичко от себе си. Даже ме повишиха, станах супервайзер, по проста причина, че хората харесаха тази директност в мене. Казах им, че играя футбол, че отивам тук просто, нали, за да се издържам, защото в Англия с наймите са скъпи и от футбола не печеля достатъчно. Но хората видяха в мене, че, нали, давам всичко от себе си по време на работа. Нищо, че играя футбол и моята енергия и мечти са свързани с футболния терен. Даже ме повишиха след 6 месеца в Лондон, в една от най-бързо развиващите компании фастфуд. Аз станах супервайзер по проста причина, че правя всичко много бързо сутрин, за да може да ми е по-голяма почивката. Аз се възползвах максимално, а после събота и неделя пътувахме с отбора и трябваше да имам сили. Това бяха моите дни. Когато не бях на работа, просто максимално спах и се опитвах, нали, да събирам сили за предстоящите мачове и тренировки. Това наистина е една съвсем различна перспектива на нещата. По някакъв път имам чувство, че някакси ние мъжете сме много разглезени и като слушам сега, си казвам, нали, окей, ние какво правим, нали, ние какви трудности имаме и сравнение с това, ти какви трудности си имала. Хипотетично, ако не си имала толкова трудно детство, ако си била по-добре финансово обезпечена, смяташ ли, че е щяло да стигнеш там, където си в момента? Не съм се замисляла. Тук е много хубав въпрос, но мисля, че няма значение дали си финансово обезпечен или не. Мисля, че може би щях да давам всичко от себе си, но може би щеше да ми е по-лесно. По проста причина, че ето сега разликата, когато аз съм в Италия, може да се види, аз съм пълна с енергия, видимо изглеждам добре, чувствам се добре. И моят максимум, който имах в Англия, не е максимума, който имам в Италия. Говоря за максимум, за възможностите, за енергията, за моя максимум по време на терена и това, което аз мога да дам. Не, че в Англия не съм давала максимума, но представям си сега, ако играя примерно в Англия и не работя. Това ще бъде, нали, това ще бъде големия скок. Това е моята мечта. И просто това е. Много е трудно, но има разлики. Просто няма как. А защо си тръгваш от Англия? Именно поради тази причина, ли? Защо отиваш в Италия? Да, в Англия просто аз работех и направих един сезон с Уатфорд. Станаха нещата много добре. Отбора играеше във втора дивизия. Аз се адаптирах. Станах титуляр там. Играех всеки матч и просто правех добро впечатление. Свърши сезона и ми се появиха оферти от Италия. Свързаха се разни менеджери с мене. Симона, ние имаме оферта за тебе, нали? Ще се наложи да спреш да работиш. И аз само като чух
че няма да работя повече. Просто да, да, идвам, нали, тръгвам, защото това ми е мечтата. Отивам в Италия, супер, с едни надежди, вече сбъдна ми се местата, ставам професионална футболистка. Това беше, може би, най-щастливите дни от моя живот и до ден днешен. Не можах да спя от вълнение, говорихме с майка ми по телефона, с агенти, с отбори. Беше страхотна еуфория и това е най-големия преход в моя живот. Нека само да се настиня така, че да може да има хубава светлина. Дано се виждам тук. Надявам се да се виждам. Добре, ти отидеш в Pink Bar, нали така? Да. Да. Всъщност преди това ми иска да те върна отново за Англия, понеже ми хрумва един въпрос. С всичките тези трудности, които си имал там с работата и с тежките тренировки, с пътя, има ли моменти, в които ти си искал да захвърлиш всичко и да си кажеш, нали, майната му не ми се занимава с това, искам просто, нали, нормална ежедневие? Не, този момент дойде при мене в Италия. В Англия нямах време да не мисля. По проста причина, че в Англия се чувствах много освободена. Макар и физически, нали, да си на работа, да влагаш усилия, после на терена. Аз давах всичко от себе си, хората от мен искаха да бъда крило и да дам всичко от себе си по време на матч. Което се случваше и аз бях удовлетворена. Факта, че играя всеки матч, факта, че играя срещу Ливърпул, срещу Арсенал, играла съм срещу Евертън. Значи това са, нали, няма как да аз да се оплача. Просто беше, единственото, което ми тежеше, бяха между 40 и 45 часа работната седмица, която действително се отразява и рано или късно човек иска, просто тялото му иска почивка. Това беше единственият проблем в Англия. А в Pink Bar всъщност ти предлага договор, с който финансово достатъчно те обезпечава, така че да не можеш да не трябва да работиш, така ли? Не, само да вметна, че в Италия и до ден днешен ти нямаш професионални договори. В Италия всичко е на споразумение, нямаш официален договор между тебе и отбора. Второ, всички вземат пари, да, това е ясно. Но, нали, да говорим, че ние не сме под формата на... не сме разглеждани като професионалистки. И да, в Бари просто не, че ще взема милиони и ще бъда богата, но факта, че отбора покрива моята квартира, отбора покрива моята храна и от мене се изисква само да играя и да мисля само за футбол, макар и да не вземам, нали, пак казвам, не съм богата, аз просто живея мечтата си. Това беше моя мотив да оставя Англия и да отида в Италия. Тази възможност, която аз виждах, просто да дам всичко себе си, 101% във всяка една тренировка, да знам, че няма това, беше за мен най-големия, как да кажа, мет на сърцето. Добре, ти тези 45 часа работни седмици, отивайки в Италия, ти е могло директно да ги насочиш към във футбола, директно да ги инвестираш в развитието ти там. Успя ли да го направиш? Колко повече тренираш в сравнение с Англия? Не точно. Тренирах много, но примерно в Бари хората не харесваха това нещо. Италия са друг стереотип. Първо срещнах много трудности, защото в свободното си време аз тренирах. Треньора там си помисли, че кондиционният треньор не се справя добре, че не съм уморена по време на тренировки. В Бари не успяха да разберат, че аз влагам повече не защото не съм, нали, достатъчно уморена, а защото използвам точно тези части, че идвам от място, на което ми се е налагало да работя и в момента, в който, нали, ми се отдава само да мисля за футбол, действително го правя. Това беше... моите амбиции бяха много по-високи и това създаде малко неудобство в отбора, който бях. Но пак казвам, вече откакто отидох в Италия, разполагах със собственото си време, тренирах допълнително, почнах да изглеждам много по-физически здрава, което пък се отразяваше, защото в Италия не се славят с тази физика, в Италия се търси облика на отбора, тактическите указания бяха различни, така че се запознах с една нова култура, един нов свят.
така да кажа. Добре, това създавало ли е, това желание за допълнителни тренировки създавало ли е напрежение между теб и твоите съотборнички? Ами, не точно напрежение, но може би останах неразбрана, понеже момичетата в Италия имат условията, дадено им е, ако ти си представиш, че в България един отбор ти плаща квартирата, плаща ти интернета, дава ти храна, нали, имаш тренировки след обед, ти ще бъдеш, нали, доволен, не можеш да скривим душата. Но когато дойда аз и ми се е налагало да работя и идва момента, в който аз мога да тренирам сутрин, и да прочита книги, че сутрешните тренировки са много по-функционални за тялото и че ако тренирам сутрин, примерно, мога да подобря много от моите физически качества, ти няма как да ме разбереш, защото ти си удовлетворен, докато аз търся допълнително нещо и не че сме създавали конфликти, просто момичета си имаха друго виждане за нещата, те не се бореха за това, за което се боря аз. А успя ли напълно да се интегрираш в отбора и да изградиш ни добри взаимоотношения? Въпреки че си останала неразбрана. Да, и до ден днешен имам приятелки от всеки един клуб, в който съм била. Поддържаме връзка с момичетата, треньори различни ме поздравяват, пишат ми съобщения. Нали, не сме приятели, с които да си чатиш всеки ден, но действително съм спечелила уважението на изключително много хора, фенове, които ме подкрепят, харесват публикациите ми и се радват на всеки един мой успех, независимо в кой отбор съм и къде съм. Просто личните взаимоотношения, нали, нямат общо с професионалните. Това може да, тук в България да не важи, но в чужбина е така. Примерно в Англия на тренировки изключително тежко, трудно, няма този маритна, он и маритна, няма фалове, играеш на 100%. Докато в България и в Италия не е точно така. Тук става въпрос за едно сърдене, цупене, играй по-леко, ти нормален ли си, тото и тренировка, за къде се готвиш, нали? Някакви такива изказвания, които просто ти дават да разбереш, че има разлика между професионално отношение и да играеш, нали, футбол за удоволствие. В Англия страстта е някакси много по-голяма. Аз това и го забелязах дори на университетско ниво, ако трябва да съм честен, пък представям си какво става, нали, вече в професионалния футбол, на професионално ниво. Да, дори, правилно. Дори при вас, жените, нали. Така, извинявай. Че... Да, довърши. Исках да кажа, че ти правилно каза думата страст. В Англия има тази футболна страст и феновите горят. Нещо, което е много трудно да срещнеш. Тук в България не съм видяла, освен футболните фенове на големите клубове, Левски, ЦСКА, нали, на които отборите се радват. Просто няма, но и дори нашите фенове, те хулят, нали, псуват другия отбор, докато в Англия подкрепят теб, дават ти енергия, зареждате и може би да чуеш феновете, те вдига още повече. Това трябва също да се изпита, да се усети. Аз съм много благодарна за всички мои фенове. Имала съм дори и спонсори в Англия. Феновете са ти спонсори. Мога да ти плаща допълнително към заплатата точно за това нещо, защото те оценяват като личност, като човек, който се бори. И тази страст може би ще бъде завинаги. Англия просто имат някаква магия. Няма как да се обясни. Не съм сигурен, че това у нас можем да го видим в скоро време изобщо това. Фенове да плащат на футболисти за това, че играят. Да, добре. Да, не, ти се водиш спонсор. Нека да обясня. Ти се водиш спонсор. В Англия не спонсорираш цял отбор. Може би Англия е единствената държава, която действа по този начин. Има си спонсор, който спонсорира теб. Моя спонсор беше едно студио за масажи и аз ходих след всеки матч на масаж. Просто и хората ми даваха някакви, нали, символична сума пари. Пак казвам, женския футбол не ти позволява да в Англия, примерно, ако си на квартира в Лондон, ами извинявай, ама 600 паунда, не знам как ти звучи, само да си плащаш квартирата, а транспорта. Нали, Англия, живота е скъп и феновете оценяват това нещо и като жени, които не печелиме достатъчно, хората се опитват да те стимулират и да ти помогнат. Няма нищо лошо в това нещо и хората може би знаят, че ти работиш. В социалните мрежи повечето футболистки от втора дивизия и от по-долните дивизии, хората се издържат с работа и играят футбол за удоволствие. И това до една степен носи респекта на феновете, което тук в България никой не го оценява и много често слушам за женския футбол, дори за мъжкия серия В, серия Б, о, ма то с нека дърни, то не знам си какво.
никой не си дава сметка, че ти може би си имал 12 часов работен ден и идваш и това е максимум от себе си, че всеки допуска грешки и че може би на тебе футбола ти носи удоволствие, което те не разбират и искат да убият с тези негативни коментари. Ние просто не сме толерантни и нямаме това разбиране какво е от другата страна, да влезеш в бутонките на един футболист. Макар че до тук не извинявам и мъжете, които нали, не допринасят достатъчно да се, не са достатъчно близки с феновете, феновете да разберат колко е трудно дали да бъдеш футболист. Няма я, според мен, връзката фен и състезател в България. Като цяло, може би и в България, но и навън някакси хората имат едно такова възприемане за образа на футболист, че е много лесна тази професия, че имаш един час тренировка, час и половина тренировка, след това имаш свободно време, правиш каквото искаш, кафе, кино, разходки с приятели, но определено не е точно така. И не е толкова розово за хората, нали, които гледат отстрани. Имат доста скрити неща, които не се виждат и в някакъв степен именно нали, това и идеята на този подкаст да показва това, което е нали, това, което хората не виждат, трудностите, през които ние преминаваме и съответно как преминаваме през тях. Защото смятам, че това би било полезно както за по-доброто разбиране на хората, така и за някои млади момчета и футболисти, които, или пък момичета, които могат да извлекат нещо. Така че вярвам, че, както ти каза, ако бъдем по-толерантни, ако се опитаме да погледнем да влезем в обувките на другия, би било много по-лесно и много по... Да, просто... Но има нещо друго, мога да мъкна, че когато ти си по-толерантен и един футболист усети твоята подкрепа, то рано или късно това се отрази в неговата игра. Самочувствието от точно това идва. Значи ние имаме самочувствие, когато ходим и харчим пари като футболисти, примерно, но нямаме самочувствието, което ни е нужно на терена, когато излезем срещу един по-голям отбор. И това се вижда, като излезем да играем Шампионска лига, Лига Европа, нали, когато срещнем малко по-добри отбори от нас. Точно тук идва нуждата от феновете, нужда от приятели, от разбиране. И пак казвам, то е лична интерпретация, нали. Ако аз сложа вратарските ръкавици, как нали, бих се чувствала, когато ти си направил грешка и целият отбор ти се нахвърли. Защото толерантността се изразява, когато човек е готов просто да се постави от другата страна. Докато ние сме твърде ангажирани да мислим какво спечеля аз, какво направих аз и какво значи това за мен. Никой не мисли за човека от среща. Независимо дали си треньор. Тук при мен няма знаменател, жена, мъж, треньор, състезател. Всеки един може да се постави на човека от среща на времето в една ситуация, да помисли какво би станало, как би се почувствал и тогава да разбере нали, за какво става на въпрос. Защото е много лесно да виждаме хората, особено футболистите. Да, футболистите са много богати, това е действителност. Един мъж с 3 години в професионалния футбол може да си оправи живота реално, докато при жените не е така. Но, примерно, както ти каза, ежедневието, грижите, жертвите, контузиите, когато пътуваш, лятна подготовка, зимна подготовка, мачове, нямаш недели, примерно спортистите, жертваме това нещо. И докато аз не се поставя в тази среда и не го виждам, аз няма как да усетя това нещо, няма как да те разбера. Да, ти си говориш, нали, че си уморен, тренировка, едно от друго, ама хората, които са далеч от футбола, далеч от спорта, просто... Няма как, нали, ако не се представят в твоето, няма как да разберат. Мисля, че и аз, и ти сме чували доста коментари от сорта на абе, той печели по 200 000 паунда на седмица. Секунда, отмам да светна лампата, само да може да се добре. Вижда. Добре. Аз искам да направя една... да ви насърча всъщност, ако имате въпроси в тази кратка пауза, която се получава. Ако имате въпроси да ги задавате, смятам, че се получава доста интересен разговор, така че ако имате въпроси към Мони, задавайте ги, ние ще отговорим на тях, било то към мен или към Мони. Така че и ако разговорът ви е полезен, споделете го с свои близки познати, за да може да и те да научат нещо и да
да извлекат нещо за себе си от този разговор. Да се върнем. Така на свето е доста Извинявам по-добре. Извинявам се още един път, но да, просто е, няма проблем. Така на свето е доста по-добре. При мен също е една идея по-тъмна, но бял моята лампа не е толкова ярка. Както и да е. Това, което бях тръгнал да казвам, че може би и ти и аз сме ставали свидетели на коментари от сорта, айде бе, той печели по 200 000 паунда на седмица, какви проблеми може да има той, че е изпуснал гол или пък че е допуснал гол. Но в крайна сметка, според мен, това, че печелиш много пари, не означава, че ти спираш да изпитваш разни, нали, разни емоции, ти спираш да бъдеш човек и ставаш някакъв робот, който просто играе и нищо не го жегва. Било то да изпусне гол, било то някакви семейни проблеми. Смятам, че всички сме хора, независимо от това колко пари печелим. И на футболистите нищо човешко не им е чуждо. Да, разбира се, тук мога да те подкрепя, понеже аз съм чела книгите на доста футболисти. Не знам дали сте замислили, примерно, Карим Бензема или Стивън Джерард, какво спитвате, Джон Тери, нали, Йохан Кройф, ето футболисти, където, нали, са легенди, но те са имали също своите трудности. Един момент на човек, когато се замисли, емоционалното щастие, емоционалният заряд е много повече, отколкото всички пари. Дайте да си кажем истината. Когато си емоционално, нали, докоснат, просто нещата... И влизаш в друг свят. Емоциите са нещо, което ръководи целия ни живот. Ти ако се чувстваш добре, нали, изглеждаш добре и си щастлив, но в един момент, както ти каза, къде са твоите приятели, особено аз като футболистка в чужбина, когато съм имала тежък мач, когато сме загубили. Ето, тук идва, нали, подкрепата на фенове, на приятели, на семейство. Просто защото човек не може да преживява всичко сам. Трябва да може да... Да, да има на кого да сподели. Пък, да. Другото, което е... Той печели много пари и аз на негово място бих искал да печеля много пари и да седа и да, нали, да не играя, да речем. Да съм резерва, а да печеля много пари. Ами смятам, че може би има една част от футболистите, които това е окей, но в голям процент от случаите всеки иска да играе. Никой не е започнал да играе в футбол с идеята да си казва, аз искам да стигна в Реал Мадрид, за да бъда втори избор и да седа на пейките и само да си взема заплата. Нали? Според мен всеки иска да играе, на никой не му е приятно да седи втори избор, дори да печели много пари. И това, че печелиш много пари, не те кара да се чувстваш по-добре, ако не играеш, според мен. Да, бих съгласила с тебе. В един момент аз не мисля, че всички футболисти, нали, по време на матч или като си на пейката, мислиш за пари. В един момент парите са средство, което може би футболистите забравят, че имат. Аз съм склонна да повярвам, че адреналина, шпагатите на тренировките, тренирането допълнително, никой не му харесва да бъде резерва. Това съм абсолютно убедена и не вярвам, че на някой мечтата му е да стои на пейката в Барселона, примерно, и да си взема пари. Именно. Да, съм чувала, че е по-добре да си пръв на село, отколкото втори в града. Мисля, че тук абсолютно е точно на място тази поговорка, защото всеки иска да бъде номер едно и всеки дава всичко от себе си, но играят 11, в един отбор не може да сме 11, трябва да сме повече. Така че имаш право и това е хубаво хората да разберат. И може би просто хората трябва да се замислят, защото ние с тебе можем много да си говорим, нали? Докато един човек не се замисли действително, няма как да осъзнае някакви такива елементарни неща. На мен ми е любопитно, откъде тръгва цялото това желание за индивидуални тренировки, откъде идва желанието да четеш допълнително, някой казал ли ти го, е видял ли си го някъде, вдъхновил ли си от някого като малка или... Аз съм вдъхновена от Кристиано Роналдо, той е моя идол, примерно, за футболист и изобщо как човек би успял като отиде в няколко държави. Но това моето личното желание е базирано на моите мечти. Аз съм си дала едни мечти, искам да ги сбъдна и просто това са стъпките, по които трябва да бъда. Отделно разбрах в Англия, че човек, когато не почива и нали, няма възможността
защото тук говорим и за възможност при женския футбол. Нали. Човек трябва да се грижи за себе си, за тялото си, за да може да играеш дълго време. В момента, в който аз бях продължила да ходя на работа в Англия, не знам дали на 30 години щях да изглеждам по този начин. Нали. Предполагам, че след 4 години ще бъда пак физически здрава и ще мога да играя в футбол на високо ниво. Но ако сметнем, че съм работил последните 20 години в Фантастико или на бургерите, не вярвам, че вече на 30 годишна възраст аз ще бъда с тези физически възможности. От тук идва моята воля за допълнителни тренировки, да дам абсолютно всичко на тялото си, защото не всичко, което правя, е силова подготовка. Аз правя мобилити, правя възстановяване, нали, ставам сутрин след мач 7 часа, правя тренировка, хората викат, абе, ти насписа, нали, всичко ще бъде точно като се наспиш. Да, ама хората не са прочели достатъчна литература да знаят, че една възстановителна тренировка въздейства повече, отколкото съня. Макар, че ние е жизнено важно да спим, има неща, които трябва да правим за тялото си. Защото може да станем сутрин, да направим възстановяване и после пак да си легнем, пак да си вземем съня, но тази възстановителна тренировка ще бъде много по-полезна за нашето тяло, за мускулите ни и така ще можем, нали, да продължим без травми, което е изключително важно и това е моята цел. Да, според мен, ако се съчетае адекватно количество сън с възстановителна тренировка, би било оптималният вариант, а не да речем да се взима от съня за това да се направи една тренировка, но правилно според мен казваш, че е хубаво да се направи някакъв вид занимание, вместо просто да се лежи цял ден след матча. А добре, откъде черпиш информация? Кои книги са ти били най-полезни? Лекции ли гледаш? Откъде също черпиш информация за хранене, за възстановяване? Любопитно ми е. Чета литературата на много футболни клубове. Ето, фенка съм на Пеп Гвардиола, ако искаш интересни неща. Прочети за неговия метод и как клубовете, начина на хранене, какво може да се яде за възстановителни тренировки, какви забрани дава на футболистите си, защото много често футболистите изглеждат едни, нали, свободни хора, но действителност не е така. Има много неща, които, като режими, които се спазват. Аз чета най-разпространена футболна литература за хранене, за тренировки. Моите източници са много разнообразни, но чета чуждестранна литература, чета спортна психология. Ето, давам ви пример. Има много неща, които просто човек като отвори три книги и прочете, им остават ясни и може да постигне много по-лесно своите цели. Спортната психология е нужна за всеки един спортист и треньор. Това ето една моя препоръка. Оставете храненето, защото за хранене, нали, всеки един отбор се грижи, един професионален отбор. Да не говорим, че за един професионалист това е твоята работа. Значи ти трябва да се грижи за тялото ти, защото тялото ти дава парите, заплатата и твоята игра. Тоест, начина ти на работа зависи от храненето ти, от режима ти на спане, колко алкохол пиеш. Нали, те са елементарни неща, които човек сам за себе си преценява. Но спортната психология е една тема, която не е застъпена в България и изключително страда българския футбол, не само женския и мъжки от това нещо. Според мен първата крачка изобщо за развитие е просто спортната психология да се прочете, да се види, да се натрупат елементарни знания и вече оттам натам да се търси развитие и израстване. Има ли концепции, които са ти били... Всъщност, кои концепции от спортната психология са ти били най-полезни? Понеже спортната психология също ми е така интересна част от генералната подготовка и аз съм изчел... не една и две книги в тази връзка. И там се казва наистина доста най-разнообразни неща, но има ли нещо конкретно, което ти е било най-полезно на теб? Да, когато на човек му е трудно, когато имаш несполуки, много често нараняваме себе си, търсиме причината в нас, примерно не споделяме. Това са неща, които спортната психология може да ти покаже. Нали, ако има един спортен психолог, може да споделиш. Отделно преодоляването на проблеми, понеже ние сме хора, всеки има здравословни проблеми, семейни проблеми, лични проблеми. И това рефлектира рано или късно на игрището, на терена, което остава някакси на заден план. Ето, спортна психология, веднага казвам, че може да ти бъде полезна да се справиш дори с елементарни проблеми, защото за живота няма меню. Никой не ме е подготвил за мене за такива ситуации. И аз търся точно това нещо, за да мога
в един ден аз да помогна на момичетата, които ще дойдат на моето място, хора, къде че искат да излязат от България, хора, на които само ще им се казва какво да правят, защото се подписал на договор, примерно. Никой не те подготвя за живота, няма меню. Така че хубаво е, нали, човек да бъде малко по-любознателен, да чете различни книги, не книгите, които сме чели аз и ти, дори други книги да са. Нали, това е пътя за развитие, за израстване и това ти дава мотивация да гониш още по-високи цели. Можеш ли да споделиш ситуации конкретни, в които това, което си прочела, ти е помогнало да се справиш с някаква трудна ситуация? За конкретни Да, ситуации, давам случаи? ти пример. Георги Мъмфорд, той пише спортна психология, един от най-известните спортни психологи, психолози. Давам пример с баскетбола, с Майкъл Джордан, примерно, нали, Коби Брайан. Това са негови клиенти, които преживяват, аз като не мога да вкарам гол от фаул, примерно, когато не ми се получи корнер, изпълнението, спирането на... Аз съм много критична към себе си, което не е хубаво нещо и с което аз работя дори до ден днешен. Аз преживявам много тежко и съм много критична. Когато загубя и не ми се получат нещата, просто не може да се разговаря с мен, не затварям се, емоционално съм нестабилна. И спортната психология ме е научила да не преживявам нещата чак толкова трудно. Нали, ето, давам един пример с една чаша с чай. Ако държиш една чаша с чай, няма проблем, нали? Ръката ти е силна, но ако държиш чашата 3 часа, ръката ще умре, представете си 5 часа, нали? Това същото важи за вашите пропуски. Ако сте имали лош матч, нали? Хубаво е да говориш за матча един път, два пъти, но в момента да го пуснеш, да го преживееш нещо, за да може да дойде възможността за нещо по-добро и за следващото положение, защото лошите мисли и връщането към пропуските няма да ти даде увереност, губиш своята самоувереност по време на матч, което е изключително важно за нас като спортисти. Това е супер силно според мен, което споделяш. Кои са ти били най-трудните моменти от чисто от футболно естество, тежки мачове, които си имала и как си се справила с тях всъщност? Кой ти е най-трудният момент в кариерата от футболно естество? Ами, мача ми срещу Ювентус, бях се, нали, надъхала, ще играя срещу Ювентус, излизам титуляр и правя дуспа. Мой фал в наказателното поле, дуспа, Ювентус повеждат 1 на 0, губи мача с 5 на 0, примерно. Смениха ме на полувремето, аз просто не можах да вляза в мача, след дуспата просто, нали, преживях нещата много трудно, как мога да ми се случи, никога не съм правила дуспа в моя живот, и то също Ювентус, отбор, който, нали, искаш да покажеш най-доброто от себе си. При нас бях много пренавита, влязла в мача, и този мач и до ден днешен ми тежи, примерно, сега като се сещам, нали, и ми става кофти, гадно ми е, просто няма какво да се лъжим. Следващия матч дори не почнах титуляр, просто на тренировки не ми се получаваха нещата. Изживявам всяка една грешка много трудно. Аз съм много така, критична към себе си, което не би трябвало да бъде така. Нали, хубаво е човек да търси развитието и да се критикува, но не е до такава степен, не толкова дълбоко, защото вреди сам на себе си. Това мисля, че много голяма част от футболистите го изпитвали за пренавиването. Лично при теб в какво се изразяваше тази пренавитост? Видимо, не успях да вляза в мача с Ювентус, не ми Всъщност, вървяха спирания, извинявай, ще те прекъсна, да. Какво си мислеше преди самия матч и по време на самия матч? Как се чувстваше? преди мача, разбира се, бях супер надъхана. Леле, сега ще вляза, искам да им покажа какво мога. Момичета, давайте, нали, по-като играем срещу Ювентус, даваме всичко от себе си. По принцип, аз съм много освободена, понеже с Бари нещата не изглеждаха толкова розови, както първия ми месец в Бари. И за да играем срещу Ювентус, не сме очаквали да бием, нали? Но не сме излезли с идеята, бе, 10 на гола ли ще ни вкарат или 5. Излязохме да дадем максимума от себе си, обаче в един момент просто... при мен нищо не се получаваше. Нито пасовете ми вървяха, нито, нали, движението ми стопка без стопка, пропуски правихме. Значи ни създавахме две положения и просто при мен нещата не вървяха от самото начало на мача. Направих фаул дуспа 20-та минута, вкараха ни гол за 1 на 0. Какво стана, кой направи дуспата? Симона. И аз почвам да си мисля, леле, ако нямаше дуспа, нали, беше 20-та минута, беше 0 на 0, мача вървеше добре, ние стояхме добре на терена, Ювентус не можаха да ни вкарат много голове. И аз започвам така сама как да кажа, да наранявам себе си.
Да се самосаботираш. Да, с тези мисли, които съответно разбрах, че не ми помагат. От както съм в Италия, чета много за спортната психология и смятам, че вече съм израснала, нали, на психическо ниво. Просто давам за пример този матч с Ювентус, защото ми е пресен и защото беше най-тежкият момент в моята кариера. Аз да направя дуспа, как, нали, как се случва и нещо. Аз не съм защитник първото, което, нали, да ще направиш дуспа, но ето, случва се и така, мисля, че... Добре, как го преодоля? Колко време ти трябва да го преодолееш? Ами много време. Говорихме с треньора, говорих с, там, с приятели, с близки, защото който ме познава знае, че аз, нали, обичам да... да ми се получават нещата, да давам всичко от себе си. Бях разочарована първо от себе си, което беше много трудно да го приема това нещо. Семейството ми винаги са ме подкрепяли. Нали, абе, имам си приятели, с които успявам да стигна до този момент. Просто да се въздигна, да продължа напред, да си кажа, това е минало, следващия път по-добре, не се притеснявай, всичко най-добро те първо предстои. И така. Това е много, да, жегващо, така да се каже, цялото нещо. Добре, в Италия има ли, работят ли с психолози? Понеже тук наистина не е... Те първо навлиза този тренд и тази практика да се работи с психолози, но в Италия, в женския футбол и в Англия работи ли с психолози? Да, в Италия, давам пример с Сан Марино, има си тим менеджер, която, нали, жена точно за това нещо идва и държи връзка с момичетата, да говори, нали, да разбереме, че когато човек има проблеми, било то на терена или извън терена, нали, хубаво е да знаем, защото сме един отбор и всичко може да се преодолее, когато не си сам. Така че в това естество Италия са много по-напред от нас, те се грижат за състезателите си. Трябва да знаеш, че когато ти не се чувстваш добре, така и изглежда и се вижда. И ако има възможност да споделиш нещо, което те мъчи, е наполовина преодоляно. Докато в България не знам колко отбора работят, особено при подрастващите. Това е много важно за подрастващите, защото, нали, всеки казва, бе, той е на 40 години, изпята му песента, за един футболист той е на 30, той, нали, вече се пенсионира, приключва с кариерата, окачва бутонките. Дама за едно 15 годишно дете, което те първо ще се среща и ще се сблъсква с тези неща. Нали, кой им помага, кой работи с тези деца? Защото без психика... Един футболист не е физика, не е психика. Футболистът е едно комбинативно звено. Трябва много фактори. Всичко е тясно свързано. Не може да си само физически силен, защото имаш бицепси или защото ходиш на фитнес. Не може, примерно, пък психически да си много добре, пък физически да си супер слаб. Човек трябва да намери баланс абсолютно във всяка вид аспект и да се опитва, нали, да вземе максимума за себе си. Добре, в какво се изразява, наистина, много ми хареса шата, които споделяш, просто, да, супер са. Как се подготвяш за матч? Много е приятно да си говорим. Благодаря те, ама и на мене ми е приятно да си говорим. Преди матча аз не говоря с семейството си. Мисля, генерално, как се изразява, да речем, ден-два преди матча? Чисто... Айде пак да върнем на психиката. Психологически как се подготвяш за матч? Психологически се цялата седмица си и аз се готвя от матч за матч. За мен няма целия сезон, нали, да ми е цел един матч. Аз всеки матч излизам и давам всичко от себе си. Ето, знаеш, примерно сега играх в Локо Стара Загора, пуснах се в женското първенство. Няма значение дали играя срещу Севлиево, срещу София, срещу не сега. За мен всеки един матч е начин аз да докажа на себе си на какво съм способна. Аз не деля отборите. За мен няма подценяване. Опитвам се да дам всичко от себе си. Това е моята нагласа. Преди матч просто се концентрирам. А каква ти е... Как ти минава деня? Тоест, какво правиш в деня на матча? Каква ти е рутината в... деня на самия матч? Имаш ли някаква рутина всъщност? Много, много зависи дали сме гости, дали сме домакини, първото, което е. Второто, ами дали да приемем, ще... че... Да, да приемем, че матч 6 часа вечерта, у дома, няма пътуване. Как би ти минал деня? Аз бих станала много рано и ще си направя упражнения в стаята. Ще направя някаква активност, било то
под формата на планкове или стречинг. Сутрин рано със сигурност ще бъда активна, защото 6 часа ми е много късно, като цял ден, нали, да си скапан от джега или от каквото и да било, по 6 часа да излезеш да играеш матч. Ще стана рано, ще направя упражнения, ще закусвам. Какво значи рано? Еми, аз ставам много рано. Рано е доста общо. 7 часа, да кажа, примерно. Рано е общо понятие и за това питам. Няма, аз съм много емоционална преди матч. Опитвам се да, нали, да сдържам емоциите си, но преди всеки матч имам пеперуди в стомаха. Така че ставам рано, 7 часа примерно. Правя си упражнения, закусвам, пия кафе, чета книжка. После вече там правим обяд. Зависи дали съм с момичета отбора, дали съм сама. Обяда ми почти еднакъв преди всеки матч. Не опитвам се да не експериментирам с менюто точно в ден на матч. Преди тренировка може, но в ден на матч просто се опитвам да ям изключително проста и така варена храна, макарони, броколи, моркови, нали, нищо тежко, супер така лежерно. И вече тръгвам за мача, слушам музика, не говоря по телефона, семейството ми знаят, приятели, че имам ли мач, аз съм извън социалните мрежи, не се разсейвам, не съм толкова активна извън отбора. Опитвам се, нали, максимално да се концентрирам, слушам разбор, който имаме, който водим, и се опитвам да дам всичко от себе си. Нали. Представям си някакви ситуации, където искам да ми се случат по време на матч, искам да съм спокойна и чакам с нетърпение първия съдийски сигнал, с който вече действително се отпускам и всичките емоции и притеснения отпадат и просто играта ме погълва. А имаш ли някакви ритуали? Било то с облекалнята или пък на загирявката? Не, чак ритуали нямам, но... Нали, тоест суеверия, да речем. Не, моите суеверия са малко по-извън терена, може би. Точно на терена се опитвам да бъда максимално спокойна и говоря си на себе си, примерно, че каквото и да стане, дори да сбъркам първия пас, нали, да не се притеснявам, че пак ще вляза в мача. За мен е първа топка изключително важна. Оттам зависи моята самоувереност в мача, който и предстояваш, нали. И се опитвам да говоря на себе си, да съм спокойна, дори да не се получат нещата от първия пас, да стане история. Така, опитвам се сама да се успокоявам. Да се вдигаш. Да. Да. Много интересно, защото вече си говорих с не един и двама футболисти, всеки споделя своите си, нали, своя си опит, своята си рутина, която има. И интересно да видиш как различни хора имат различни способи за това да се поставят в оптимално състояние. Един обича да говори с хората преди мач, друг обича повече да се затваря и да си мисли за мача. Трети пък почти не мисли за мача, докато не дойде самия мач. Някакси е гамата от различни подходи е много широка и за това ми е любопитно, на мен смятам, че и се надявам и на хората, които ми гледат и слушат, да им е интересно за това да научават за различните начини, по които футболисти се готвят за даден матч. Да, просто има наистина голяма гама. Къде се виждаш след, да речем, 5 години? Какви си най-смелите мечти? Във Висшата лига. Моята мечта е просто да отида и да се върна да играя в Англия за отбор, който се състезава в Висшата лига. Това е една от мечтите ми. Не знам, след 5 години се надявам все още да съм на футболните терени и да даже да прославяме България, да се включим в европейски световни квалификации с националния отбор на България и да покажем, че ние като българки, като нация, не, нали, не отстъпваме на никоя една друга държава и че имаме качества и ако използваме правилно финансовите средства, които ни се дават и просто ако хората, футболните деятели решат да дадат гласност и шанс на женския футбол, да вземем максимума. Това са мечтите ми за бъдеще. Ти си ми споделяла, между другото, че искаш да развиеш академия тук у нас. Как си я представяш? Да, нека да бъда малко по-конкретна. Искам да създам пътеката, която виждам, че има в другите държави. Просто ако събереш дечица, да има момичета, примерно, както са групите момчета. За да може да имаш подбор, за да може да направиш всичко, което трябва, да развиеш една група деца
от 8 години, да минат през обучението за 8 годишни, когато са на 15 години, вече да се работи целенасочено за психика и за, нали, за нуждите на 15 годишни деца, за да може с една пътека, която искам аз да направя, когато вече сме на 18 години, ние да бъдем големи, нали, вече да бъдем готови за големия футбол. Мисля, че при нас куца много това нещо и може би най-ощетени са точно подрастващите 12, 15, 17 годишните, които, нали, няма правилната методика, не се развиват точно качествата. Ти си талантлив, примерно, но този талант до каква степен може да се развие и кой може да ти помогне за това нещо. С тази е моята цел. Искам да създам тази пътека, за да има възможност за едно дете, когато почне футбол да тренира, да до 18 годишна възраст вече да бъде абсолютен професионалист, готов да покрива големите върхове. Защото за мен футбол е точно след 18 годишна възраст, когато вече влезеш при мъжете, когато вече влезеш при жените. Преди това нещо, всичкото, този големия процес е подготовка. Това е моето мислене. Сега, като връщаш лента назад, смяташ ли, че ако ти си имала тези условия, е щяло да бъдеш много по-напред в момента? Да, разбира се, при правилната среда и при евентуален перфектен метод на работа, със сигурност резултатите няма да закъснеят. Абсолютно съм сигурна в това нещо. Така, вече към края на нашия разговор ми се иска да обърна и внимание на една малко по-различна тема, за която сме си говорили с теб, но все още не сме си говорили чак толкова задълбочено. Ти пишеш, да. Не знам колко хора знаят, но ти пишеш. Споделиш малко повече за това? Да, аз съм човек на изкуството. Имам две издадени стихосбирки и сега мисля да публикувам една голяма книга. Просто писането е начин да изразя себе си. Намирам утешение, създавам и удоволствие. Това е мое хобби. Не търся печалба от цялата тази работа. Нали? Не съм си помислила, че ще ставам автор и ще живея, нали, моя живот с написаното в книгите, но искам да докосна повече хора и просто да мотивирам хората, дали било с моите рими, дали с моята история. Просто искам да видя малко по-щастливи хора, по-ведри, по-благи, така да видя повече усмихнати хора, които имат цели и се борят за това нещо. Това е целият смисъл на писането. А какви са стиховете, които пишеш? Можеш ли да споделиш как се казват тези стихосбирки? Може някъде човек да ги намери, да си купи евентуално? Да, разбира се, книгите са, стихосбирките са публикувани. Имам си авторските права, така че който реши, нали, че му е интересно да види моята призма за живота като цяло. Стиховете, които съм написала, са изключително разнообразни. Едната стихосбирка се казва Откровения, втората стихосбирка се казва Малките неща. И аз просто описвам, нали, точно това нещо, простите неща в живота, че можем да бъдем благодарни, просто защото имаме семейство, имаме приятели, нали, вземаме си заплатата, по някаква форма живеем. От друга страна пък искам да покажа, че всички трудности изграждат характера и че човек може дори да бъде благодарен за всички трудности, защото после вижда успеха и изпитва голямо удовлетворение. Така че живота е радост и тъга. Както и моите стихове, има положителни, има малко по-тъжни. Опитвам се, нали, пак казвам, просто да изложа моето виждане за нещата от живота. Къде могат хората евентуално да ги намерят и да се здобият с тях? Ами по-скоро може да ми пишат на мене вече, защото не са в книжарница. Не съм пускала стихосбирките, нали, за обща продажба. Пак казвам, аз не целя продажба да отидеш да си купиш някакви книги от книжарницата. Моите неща са просто за близки, за познати, за хора, които са, нали, близки на моето обкръжение и знаят, че ако прочитат нещо от мене, ще докоснат наистина до моята личност, до Симона Петкова. Но пак казвам, който иска и желае, може да си закупи, може да му пратя книжка, но всичко става, когато се свържат с мене хората. Няма я книгата в книжарниците. Да, разбирам. Но,
Да. Ето, казвам, че сега последната, третата книга, която ще издам, ще я пуснем и по книжарниците, ще бъде достъпна и онлайн, ще може всеки, който иска, нали, да прочете нещо малко по-мотивиращо, по-надъхващо, по-ново, по-модерно, ще направя всичко възможно да достигне до по-широка аудитория. Преди малко спомена за малките неща и за благодарността. Размишляваш ли над това, именно над благодарността, над това, че ти си там, където искаш да си, нали, играеш на високо ниво, постигнала си една немалка част от целите, които си си поставила като по-малка. Размишляваш ли за това, че има за Да. какво си благодарна? Да, разбира се, всеки ден аз съм благодарна, че живея живота на мечтите си, защото аз не ходя на работа, издържам се с футбола. Аз съм щастлив човек, макар и не богат. Нали? Искам да вметна пак, че само с женски футбол човек не може да стане богат. Но идеята не е да имаш пари и да си тъжен и самотен. Идеята е да живееш, да изпитваш емоции, да бъдеш удовлетворен от това, което правиш. Така че аз съм благодарна за начина на живота, който водя, за всичко, което имам и за близките и семейство, които са част от мене и ме подкрепят във всичко, защото изключително важно е, когато човек се развива, да има подкрепата, за да знае, че не е сам и че хората го подкрепят и им дават сили. Супер, това беше много, много хубаво. Един така по-финален въпрос. Какво, речем, ако имаше възможността да оставиш едно послание за хората, за всички млади футболисти и футболистки, и това би било последното нещо, което би останало след теб. Да речем, имаш един лист и пред него трябва да напишеш три неща, които всички млади футболисти и футболистки да не забравят, да запомнят. И това ще е последното нещо, което ще чуят от теб. Какво би им казала? Кои са тези три неща, които би им казала? Вярвайте в себе си, борете се за мечтите си и никога не се отказвайте. Добре, супер. Добре, благодаря ти. Това беше краят на епизод 15. Моля, наистина, много ти благодаря за този разговор. Наистина беше изключително голямо удоволствие да си говорим и да чуя нещата, които имаш да споделиш. Силно се надявам и за хората да е било много интересно и полезно. Надявам се и ти да се чувстваш удовлетворен от този разговор. Да, благодаря ти. Надявам се колкото може повече хора да чуят и просто да бъдат малко по-смели, да повярват в себе си, да вложат малко повече усилия, за да може да им се получат нещата, било то в футбол или в нещо друго. Без постоянство, без търпение, без воля, нещата няма как да се получат. Обаче едно е сигурно, ако се откажем, със сигурност няма да получим това, което искаме. Така че това е посланието ми и много се радвам, че бях гост в твоето предаване. Надявам се да сме били полезни на твоята аудитория. Сигурно съм убеден, че всеки, който иска, може да извлече много от този разговор. Аз лично за себе си извлях, така че съм убеден, че хората стига да имат ушите да чуят и сърцето да го усетят, могат да си вземат от този разговор. Така че, да, благодаря ти още веднъж, Мони, и благодаря на хората, които Аз са. ти благодаря. Това беше краят на епизод 15. Желая ви хубава вечер, бъдете здрави и до следващия път. Чао! За нея лека вечер на всички. Чао!